Продължаваме с темите в предаването на Ръба. На директната ни телефонна линия вече е Павел Чернев, националист, главен секретар на Православна Зора, който е в качеството си на наблюдател в Крим. Той следи всичко това, което се случва в автономната област. Нека да чуем какви са първите отзиви след приключилият референдум. Господин Чернев, чуваме ли се? Чуваме се, да. Кажете сега какви са първите реакции и отзиви от приключилият референдум в Крим. Първите реакции са след проведения референдум, който по заключение на нашата организация от организираната група независими наблюдатели бе проведен законно и легитимно. На место първите реакции са още от снощи, знаете, гледали сте, предполагам, населението просто излезе да празнува на улицата. Знаем, че огромно мнозинство гласува за присъединяване към Руската федерация. Снощи имаше тук в Симферопол концертна група Любе. Аз бях в Бахчесарай малко по-рано вечерта. Хората там също излязоха на спонтанен митинг. Цялата автономна република с население от малко повече от 2 милиона е в приподдигнато настроение. Всеки казва, това е за по-добро. Отвсякъде се чува едно и също, справедливостта възтържествува. Казвате, че този референдум е легитимен. Може ли България да признае резултата от него? И все пак българското малцинство в Крим също така е гласувало. Можем ли да кажем каква част от българското малцинство в Крим са единодушни относно резултата от референдума? Днеска срещнах председател на българското сдружение в Крим. По принцип в Бахчисарай имаше една община, в която живееха българи, предимно възрастни хора. Категорично българите гласуват на едно с руснаците и с всички тези, които от етническите общности, които желаят Кримската автономна република да се присъедини към Руската федерация. Искам да ви кажа, че се преекспонира и татарското противопоставяне, така наречено на всичко това. Немалко представители на кримо-татарската етническа общност също гласуваха за референдум. Естествено, не в подаващ. Не повече, не многото от тях, но въпреки всичко ги има и сред тях. Българите са с мнозинството, българите желаят стабилност, българите в Крим. Що се отнася до признаването на Крим от България, след като България през 2008 година можа да признае Косово, тази държава Косово, как може сега България да се дърпи да не признава Крим? Този въпрос само ще задам. Да, хубаво го зададохте този въпрос. Косово може, а Крим не може. Обаче Запада не иска да признае референдума в Крим. Какво ще произлезе от това? Какви ще бъдат така реакциите? И какво ще бъде най-вече ситуацията в Крим? Именно ще има ли отговор на това, което Запада изразява като свое становище? Отговор няма да има нещо да се случи, кой знае какво. Хората, народа на Крим ще приеме последствията съвсем стоически. Тук, честно казано, погледнато от тук, опасността от някакви санкции или кой знае какво друго, не е кой знае колко страшна. Хората просто казват, ако трябва и това ще претърпим, та ние 25 години сме унижавани, мачкани, тормозени. Сега това не ни плаши, поредната заплаха с нещо. И още нещо искам да ви кажа. Самочувствието на тези хора, които се присъединяват към своята голяма национална държава, Руската федерация, нараства със всеки изминал час. Няма нищо страшно, което да оплаши хората. И санкциите на Евросъюза и на Америка слабо влияят на процесите тук. Тоест, заплахите с санкции, с ограничения, няма да оплашат хората и никой няма да даде назаден. Господин Чернев, доколкото знам, има настроение така в редиците на българското малцинство в Крим, че властта в Украина, новата власт в Украина е нелегитимна. Продължава ли това нещо да бъде като тяхно становище? Да, запознах се с това становище, да. Продължава да бъде. Хората, с които съм разговарял,
го твърдят, че управляващите в Украйна сега, в момента, са нелегитимни, че това беше един преврат, един пуч. Добре, спомням си, че вие заминахте така с настроение да бъдете така наблюдател на всичко това, което ще се случи около референдума. Обаче голяма част от така вашите съратници бяха настроени така с бойна готовност, евентуално ако се наложи и бъде така неовладяна ситуацията в Крим, да се включат с по-радикални мерки. Това на този етап овладяно ли е и ще се стигне ли до такива ексцеси? До ексцеси надяваме се всички тук. Няма да се стигне. Няма кой да ги направи на първо място. На второ място ситуацията овладяна, кротка. Местните сили за самоотбрана и за въдворяване на обществен ред работят. Органите на МВР, на тяхното МВР, се поукопитиха, придобиха самочувствие. Навсякъде вече може да се видят униформените служители на Министерство на вътрешните работи, които съблюдават за спазване на обществения ред и вчера на референдума, и днеска, ако щете. Така че място за доброволци, които някъде да служат, за момента сякаш няма. В Севастопол тази вечер по-късно ще се срещаме с тези наши приятели, които вече са тук като доброволци и ще обсъдим точно това. Аз вече си видях с някой от тях. Общото мнение е, че може би няма да има разрастване на конфликт или други конфликтни ситуации. Демонстрантите от Майдана ще потърсят ли така някакво решение или по-скоро някаква акция да организират и, както се казва, да не успиват сега нещата покрай еуфорията около референдума? Демонстрантите от Майдана твърде малко могат да постигнат тук. Хората не са с тях. Очаквам от тази посока нещо. Не се очаква, не виждам как нещо от тази посока да се случи. Добре, значи това, което разбираме, че нещата са напълно спокойни, овладяна е ситуацията, в момента цари еуфория около постигнатият резултат. 97,5% са гласували в този референдум. Наистина висока активност, но за последно да кажем, може ли нещо свързано с Крим като автономна област да предизвика заплаха и да има така щети, най-вече и за България от това, знаете, в какви отношения сме с Русия, газовите доставки, връзките въобще. Може ли от това нещо да има някаква опасност за България? Тези въпроси ви съветвам да отнесете към управляващите сега в момента в България, към външния министър, премиер-министъра и Народното събрание. Те нека му мислят какво ще пострада България от вземаната външнополитическа позиция. От тук към България заплаха няма. Това ми беше и въпросът. Дали има към този момент повод да се притесняваме, че евентуално може да има последици за нашата страна, след като казвате, че всичко в Крим е овладяно? Няма какво да се случи на България. От тук хората са толкова... А самите хора на народа на Крим са толкова добре настроени и толкова дружелюбни. Единственото, което и този въпрос и съветвам като журналист, пасите го към външния министър и правителството. Добре, само последно да ни кажете за атмосферата. Има ли така пиршества, еуфорията, по какъв начин се изразява в Крим? Пиршества няма. Пиршества няма. Днеска хората работят. Ето в момента наблюдава един нормален работен ден. Естествено, настроението е леко приповдигнато, без кой знае какви еуфорични прояви. Еуфорията беше с нощи хиляди и хиляди млади хора предимно, но и млади стари наред бяха излезли, веяха руски знамена, кадираха Русия. Концерт имаше на група Любе, както вече ви казах. Еуфорията беше с нощи. Днеска вече се работи. Ясно. Добре, благодаря ви. Днеска вече се работи. Това каза Павел Чернев от Крим, директно за канал 3. Направихме тази телефонна връзка с главният секретар на Православна Зора и наблюдател на референдума в Крим, националиста Павел Чернев. Сега продължаваме с другите теми в предаването на Ръба.
Отиваме към нашият колега Гергана Добрева, която има вече събеседници по темата, свързана с трагедията и специализираната акция на Министерството на вътрешните работи и специалният отряд за борба с тероризма в Лясковец. Гери, към теб. Така е, Митко. Наистина темата с случая в Лясковец вече четвърти ден не престава да губи своята актуалност. Наистина тук ще зададем стотица въпроси. Въпроси, които си задава всеки един от нас и като граждани, и ние като журналисти. Защото светлина около случващото се в Лясковец напълно все още няма от институциите. Тук при мен е Иван Бояджиев, който е бивш главен секретар на МВР. Очакваме в нашия разговор да се присъедини и криминалният психолог Тодор Тодоров. Така че, господин Бояджиев, казвам ви, добре дошъл в студиото на Ръба. Добър ден на вас и на зрителите. Казват старите хора, че когато колата се обърне, пътища се намират много. Много се изговори за Лясковец. Но искам да ви попитам за вашето мнение. Вие сте бил главен секретар на МВР. Не, секретар бех само. Така ли? Добре, да. Секретар. Обърна ли се колата? Колата не само се обърна, но се и изтъркаля. Трагедията не е само за МВР. Тя е огромна за МВР, но е още по-голяма за България и за българското гражданство. Щом те не могат да се опазят и не могат да свършат една елементарна операция по овладяването на един болен човек, какво остава за тероризъм и за други неща, които са още по-страшни, които са ми минали през главата за тези години, аз не мога да си представя как може такъв провал. Вие казвате провал, обаче тази операция бе подложена на унищожителна критика от бивши шефове на МВР през времето. Валентин Петков, който е бил главен секретар на МВР при тройната коалиция, той прочете случая Лясковец така. Трябвало е да има по-сериозно проучване на този човек, по-сериозна оперативна подготовка. Атанас Атанасов, който е бив шеф на НСС, казва, според местни хора, стрелецът е напускал в тъмната част на денонощието жилището си, верно, за да се разхожда в парка. Какъв беше проблема да се проследи и задържи тогава? Николай Радулов, бив секретар на МВР, определи операцията като аматьорск. Общо заето прочита изключително негативен и черен. Не така обаче го прочитат днешните служители в МВР и аз предлагам да видим как го четат те. Реално предотвратихме по-тежък инцидент, който беше въпрос на време да се случи. В случая, при проведената специализирана полицейска операция, колегата загина, изпълнявайки своите служебни задължения. Няма да скрия, че освен колеги бяхме и приятели. Заедно сме започнали така своя път в МВР. Какви са фактите? Имаме постановление за оказване на съдействие по досъдебни производства. Едното е образувано за незаконно притежаване на оръжие и боеприпаси. Другото е образувано за закана за убийства. Случаят датира от по-дълго време, от 2011 година, но ще ви дам последните данни. Многократно е отправил заплахи, че ще пристъпи към саморазправа с деца, които играят в училищния двор, училище Максим Райкович, град Лясковец, което се намира непосредствено пред неговата тераса. Водил е наблюдение, изучавал е навиците на децата, родителите им кога идват и така нататък. Последната заплаха е постъпила на 12-ти към директора на училището и същият е заявил, че възнамерява да използва притежаването незаконно огнестрелно оръжие спрямо учениците в случай, че същите продължават да вдигат шум в училищния двор. Случая беше обсъден в дирекция на полицията, впоследствие беше обсъден в Върховна касационна прокуратура. На по-късен етап бяха планирани и конкретните мероприятия за провеждане на операцията. В операцията са участвали служители на Главна дирекция Национална полиция, служители на специализирания отряд за борба с тероризма, психолози. На място са били окръжния прокурор и районния прокурор на Горна Оряховица. Тоест имаме напълно регламентирани действия
и по закона за съдебната власт, и по закона за Министерство на вътрешните работи. Имаме разрешение за претърсване и обиски. С моя заповед е изпратен специализирания отряд за борба с тероризма. Това са най-подготвените командоси. Пак повтарям, на място имаше психолози, окръжен прокурор, районен прокурор. Най-общо като профил за него може да се каже, че той е агресивен, емоционално неуравновесен и склонен към импулсивни, необмислени прояви. Само по себе си това описание е достатъчно основание да се даде становището, че с този човек не е целесъобразно да се водят преговори, тъй като не може да се очаква тези преговори да бъдат ефективни. Поради което трябва да се търсят други начини, за да се подходи към него, а не чрез психологични преговори. При провеждането на самата операция, когато се пристъпва към задържането, се от къщата започва стрелба спрямо колегите. С най-голямо съжаление отново, тъй като имам така и лично отношение към колегата, смея да заявя, че той същита буквално е прикривал изтеглянето на екипа с оглед недопускане на по-съществени поражения. Плати го с живота си. Живота на децата, живота на свои колеги. Вижте, имаме загинал колега. Много е грозно, когато това се политизира. Ние това не е да за пръв път. Казвам го с много голяма болка. Това не се случва за пръв път. Има и други случаи такива назад в годините. Не искам да упреквам никой. Каквото трябва, ние сме си поели отговорността. Вече към нас се присъедини и криминалният психолог Тодор Тодоров. Казвам ви добре дошли. Разговорът продължава. Здравейте. Господин Бояджиев, какъв коментар ще направите вие след изказванията на главния секретар и на шефа на Института по психология към МВР? Една единствена дума – нещастници. И на тези нещастници ние сме заложили нашата сигурност и просперитета на България. Много тежки думи казвате вие. Вероятно за тях имате обоснования да ги кажете. Господин Тодоров, обръщам се към вас. На мен ме впечатли изказването на шефа на Института по психология към МВР. Тя казва, не е целесообразно да се водят преговори с Петко Петков и трябва да се предприемат други действия. Питам се аз в този случай, какво правеха криминалните психолози на мястото на случващото се, след като не е било целесообразно да се водят преговори с него. Вие сте били човек, който сте работил на терен. Водили сте стотица случаи, сте участвали точно в преговори. Спомням си аз много силно случая в Сливен с заложника в банката. Как прочитате това изказване? Първо бих искал да разделя така на две изказването на госта преди мен, защото в края на краищата не бих казал, че колегите от Института по психология могат да бъдат определени по този начин. Защо? Защото в края на краищата психолозите в случая не взимат решение какво и как да се направи. Тяхното мнение има, така да го кажем, препоръчителна стойност. Ако е преценено, че с оглед на състоянието му към момента с него не могат да се извършват ефективни преговори, значи това е преценка, с която трябва да се съобразят. Но това в никакъв случай не означава, че този човек трябва да бъде в случая превзет на абордаж, иначе казано. Защото има и други варианти да се направи някакъв контакт с това лице и да се направи опит поне за безкръвно решаване на този проблем. Наистина, безкръвно решаване на проблема е най-добрият случай. Атанас Атанасов каза, че преди няколко дни, когато случая се коментира от петък до днес, не е преставал да се коментира, не е излизал от медиите, защото въпросите, които той повдига, са безкрайно много. Отговорите обаче ги чакаме от управляващите. Надявам се да ги получим съвсем скоро. Другото, което искам да ви попитам. Добре, той каза, Атанас Атанасов каза, че този човек е излизал в тъмните часове на деня да се разхожда според показания на местни жители. Защо не е използван този момент, чисто психологически, тогава да се опита по някакъв начин, а не да се влиза, както казахте вие, на абордаж? Аз не знам дали това е така. Генерал Атанасов, щом го твърди, вероятно има някакви източници, но ако е имало такъв момент, че той излиза нощно време да се разхожда, да, това е момент, в който би могло да се ползва и да този човек да бъде неутрализиран, съответно, без да се стига до това, до което се стигна.
Добре, вие сте участвали в такива случаи. Как се постъпва? Кажете, ако наистина са преценили вашите колеги от Института по психология, че в момента не е подходящо да се говори с този човек и да се водят някакви преговори, какво се прави? Баретите така ли трябва да влезнат? В такъв случай как се постъпва? За овладяването на една такава ситуация има най-различни варианти как да се постъпи. Така или иначе, доколкото разбирам, има достатъчно време да се планира тази акция, защото, доколкото разбирам, това са около 2-3 седмици поне. Време, за което могат да се направят достатъчно добри проучвания, да се прецизират действията и да не се стига до такъв, за съжаление, фатален изход за служителите на МВР. Така че не съм наясно с детайлите какво точно е станало. Не смятам, че е много добре да давам аз в детайли какво се прави в такава ситуация, но при всяко едно положение смятам, че след като има загинал служител и ранен и други такива, акцията е провал. Защото за 2-3 седмици може много добре да се планират нещата и могат да се изпипат и би могло тази операция да не бъде толкова показна, така да го кажем, нали, да има много стреляне и да бъде неутрализиран някой. Надявам се, че повода за това нещо да се вземе такова решение не е да се покаже твърдост и мускули, защото се вижда, че когато това не е подплатено рационално и с договори, в крайна краища стават ужасни неща. Моето определение не се отнася за психолозите. Психолозите те не решават въпроса крайния. Но те от 12-та година сам добре са свършили работата. Въпросът е вече кой планира тази операция. Кой е дал вечерта разрешението, провел е обучение, деца каза едва ли не на тези хора, какво да правят. На другия ден сутринта също преди да нахлътат, също правят рекогносцинация на тези случаи. Но всичко е липса на професионализъм и просто не мога да си обясня как може да се получи това нещо в една, когато знам как са обучени баретите. Но те се обучават за активни мероприятия, при терористични акции, при разни други, не такива като тук, е необходимо съвсем елементарни сили полицейски да се появят. Дори някъде бяха казали ваши колеги, че един квартал един отговорник ще да свърши повече работа, отколкото цялата тази група. И какъв беше този поток от полицейски автомобили и специализирани автомобили на баретите, все едно, че ще завладяват Бен Ладен с 12 членове на Ал-Кайда. Какъв смисъл има от това? А самата работа там не беше свършена. Направим впечатление, като давах репортаж от това, преди да отидат групата от София, как граждани се разхождаха пред къщата и вашите колеги, журналистите ги устраняваха на страна, а не полицията. Полицията беше се стреснала и шашнала. А Ляско е един малък хубав град, аз съм там, между другото, и затова знам много работи и повече. От 12-та година насам, когато психолозите са дали определението, което трябва да се прави, не е направено нищо. Оставено е така. И по един кръчето е тихо, спокойно. Всички са решили, че той полека-лека ще се оправи, но той не може да се оправи. 12-та година той все още е бил, според колегите, все още е бил в положение по-прилично, да кажем. Докато след това, това се обозостря тази неща. А това, за че той се излизал и се разхождал, ходил и до гаража си, е истина. Хората го засичали. Даже някои казаха, че са го виждали и нощно време се разхожда с пушката през рамо. Просто липса на интерес. Кажете, кой трябваше да свърши тази работа от 2012 година до днес? Очевидно е имало възможност за някаква реакция. Защо не се е случило? Как си го обяснявате? Вие сте били хора в системата. По-наясно сте. Това, което аз мога да дам като обяснение, поне според мен, е, че тъй като към момента, когато сме се така ангажирали с колегите с случая на Петко Петков, той най-вероятно, и доколкото си спомням, не е бил такава обществена заплаха, нека така да го кажем. Обаче, с оглед на това, че все пак е психически нестабилен, вероятно, с оглед на това, че би трябвало да има оръжие, след като е ловец и има разрешително, затова е направена, така да го кажем, като предположение и предпоръка към този човек да не се подхожда директно, защото ако един психически нестабилен човек с оръжие в ръка, не е ясно, не мога да предвидиш реакциите. Трудно е. Сега, оттам насетне какво и как точно се е случило, проблемът е, че аз не мога да сета във времето, честно казано, кога сме били ангажирани ние с този казус. Ако той е бил, примерно, да речем, есента или малко по-късно, най-вероятно, тъй като, пак казвам, самия Петко
не е бил към този момент заплаха. Той с какво се е характеризирал? Характеризира се с това, че пише жалби един срещу съседи, срещу какво ли още не. Има достатъчно много, да не кажа стотици или хиляди българи, които занимават с това, какви ролантни са и обичат да пишат, но не е отправил директни заплахи по отношение на никой. Това, което на мен лично ми е странно, е, че нещо се е случило около него и то в последно време, което вероятно е отключило тази така вербална агресия от негова страна. Може би, когато се изясни кой е този Пусков в момент и каква е причината, ще може да се направи по-адекватна преценка за това какво е станало. Но нещо тук в последно време трябва да го е провокирало и той да е станал по-агресивен. Дали защото състоянието му по някакъв начин се е влошило, все пак важно е да се види, нали, всъщност той какво е неговото заболяване, реално погледнато. Защото ние нямаме... Ами към този момент не беше. За да бъде освидетелстван един човек, то означава, че той трябва да отиде при психиатър, съответно, да му се направят съответните прегледи, да се каже това, диагнозата му е такава или такава. Така че оттам насетне вече, когато се свърши това нещо, ще може да се каже и всъщност този човек, неговото заболяване, какво е и какво би могло евентуално в такава ситуация да се да го отключи, нали, съответно. Затова смятам, че това, което бих казал е в случай по-скоро непрофесионално и така малко ахмашки свършено, е планирането на тази операция спрямо човека и осъществяването. И защото съгласете се, че СОБата е специализиран отряд за борба с тероризма. Смея да твърда, че колегите, които са там, наистина нивото им на обучение, първо, че те са професионалисти, второ, имат високо така ниво на обучение. Тези хора обаче са изпълнители. Те не взимат решенията какво и как да се направи. Когато създава се план, по който те трябва след това да действат. Значи той, който съставя плана и дава, натиска така копчето за пускане, това е човека, който всъщност реално погледнато носи отговорност за това какво се е случило след това. Защото това означава неадекватна преценка на ситуацията, неадекватна преценка въобще на подхода към самия Петко. И това са въпроси, на които се надявам колкото се може по-бързо да получим отговор, защото така, в психологията е много важно и е добра индикация, силна индикация за истинността на един отговор. Колкото по-бързо ти го дадат и по-малко го обмислят, значи толкова по-верен е всъщност той. Така че сега, ако отнеме един месец да се правят проверки по случая, това като цяло поне лично за мен ще означава, че някой нещо не иска съвсем така до край да се разбере. Както се замотава работата, започва да се замотава, не е вярно скоро да се направи такава истинска преценка и да вземат някакви мерки. Знаете ли, на мен ми направи впечатление изказването на Светлин Лазаров. Той каза, поели сме нашата отговорност. Отговорност за какво? Това вид признание за допусната грешка ли е? Как го толковате вие? Ами аз мога да направя паралел, вече го направих днес. Извинявам се, че не взех думата. Да. Как пое отговорност директорката на детската градина в Асеновград? Много бързо при това, преди да е станало дори ясно кой какво не е си е свършил работата, за да може там този син елемент, в случая хапче, да попадне в млякото. Тя подаде оставка, защото пое отговорност за това, което се е случило и за евентуалната опасност по отношение на живота и здравето на тези деца в детската градина. Аз не знам в случая господин Лазаров как е пое отговорността или неговия щаб и екип, защото когато се прави такава операция, би трябвало да има оперативен щаб, който да взима решенията и да бъдат съобразени различните мнения на експертите в него. Но реално погледнато, поне до момента, това, което се разбира под поемена отговорност, аз поне не съм го видял и не съм го разбрал. Не, че те са длъжни да го съобщат, нали, веднага точно, за да го разбера аз, но в края на краищата... Защото не са длъжни, но и ние те пазят нас гражданите. Казвам го по-скоро с ирония, защото в края на краищата поемането на отговорност не че ще върне живота на този човек или здравето на останалите колеги, но при всяко едно положение трябва да се покаже, че след като има допусната грешка и човек казва, да, аз допусна грешка, съответно това е поемането на отговорност. До момента поне от ръководството на МВР няма такъв човек. Паралела с тази директорка беше много хубав, ми хареса, защото Цветлин Йовчев в изказването си пред парламента каза, ще бъде направена обстойна проверка и ако има виновни, ще им се потърси отговорност, дори да си подадат оставката. Но за него нищо не каза. Точно така. Аз ви предлагам, нека да чуем едно видео на коментар на политици в парламента в петък, тогава, когато се разигра трагедията в Лясковец. Кое накара по този начин да бъде планирана тази операция, при положение, че този човек можеше да бъде със съответните способи и методи изведен от дома и да бъде задържан
без да имаме един загинал полицай, без да имаме ранени трима полицаи. И в момента вие ме питате за 2010-та. Аз мога да ви кажа, че трябва да попитате министъра и главния секретар какво направиха по последните сигнали, които са писани през последните 4-5 месеца и какво направиха по последния сигнал, който ги е провокирал да проведат тази непрофесионално подготвена операция, която косва един човешки живот. Какво става, когато стане нещо такова в Америка, Франция, Германия или Съединените американски щати? Какво се случва с човека, който стреля по полицай? Винаги, какво се случва? Аз се чудя какво е правила там полицията през цялото това време. По кои дупки си е бъркала, с извинения. Ами да, за кой е тази полиция общинска? Ако в този ще говорите и вие като министър на вътрешните работи, няма да се получат нещата. Ще се получат нещата, ако има ред и законност. И хората стоят спокойни, не ги е страх за децата им. Ако е нужен този тон, ще бъде този тон. Добре, но за да бъде ефективно искането ви на оставката на министър Йовчев, вие наистина трябва да излезете с контратеза. Трябва да се направи... Ма каква е контратезата? Те са се, да не казвам какво, до ушия, командо си отива и ги отстрелва един дядо на 62 години. Добре, дайте, словна пушка. Дайте по същество. Това е човек, който е с три ловни пушки, да. Вътре и се е барикадирал и има да. Опасност за деца, които се намират да. В учение. МВР не го ли е проучило? Не е ли имало оперативни данни? Знаете ли оперативно как е трябвало да се стратегира тази знам, акция? Да. Знам, да. Разкажете го. Ми да, изпраща се един оперативен агент или такъв, разпитва човека, той може да бъде заловен извън къщи. Що се отнася обаче за искането на оставка? Това наистина е абсолютно необосновано, бих казал е и странно, нелепо, защото господин Цветлин Йовчев несъмнено е един от най-успешните министри в кабинета Орешарски. Един от най-добрите министри. Рядък професионалист, който има огромна заслуга за променената демократична среда в България, за премахването на усещането за полицейщина. Човек с един неоспорим международен авторитет, но разбирам, че ГЕРБ удрят едно от най-силните звена в кабинета Орешарски. Атакуват, не случайно имаше и вот на недоверие, за който вече казах, че те го загубиха преди да са започнали дебатите. Оценката ми е такава, че с мое действие или бездействие съм допринесъл за трагичния за трагичната развръзка на тази операция, то бих предприял съответните действия. Към момента не виждам такива. Значи, нека все още да изчакаме в момента да приключат всички действия по тази операция, ще направим внимателен анализ и ще видим за какво става въпрос. Ако се установи, че някой е извършил, има действия или бездействия, с които, в резултат на които се е стигнал до този развой на операцията, ще искам оставки. Ще искам оставки. Това бяха финалните думи. Именно, ще искам оставки. Да, излез като мъжка живе дома се оставката. В България почти всичко е в бъдеще време като цяло. Ще. Да, и за мен всички тези неща, които се говорят малко на слабоумство ми приличат, защото в край на краища, ако някой не иска нещо да се политизира, то няма да се политизира в момента, в който категорично се покаже по някакъв начин, че се взимат решения. Защото в момента, какво става, ние стоим и гледаме отстрани. Скръпта на близките е едно, на ръка на колегите е съответно друго. А в същия момент има хора, които се замерят с някакви неща, да не казвам какви са. За да не се случи това, трябва да е ясно кой носи отговорност. Докато не поеме някой отговорност, няма как тогава да не се говори за това, защото иначе оставаме с впечатлението, че всичко може да се случи. Значи могат да убиват полицай под път и над път и в края на краищата никой няма да поеме отговорност за това нещо. Еми, за какво говорим тогава? Реално погледнато, това, че си полицай, в никакъв случай не означава, че трябва да си готов да умреш. Да, носи риск тази професия. Но така или иначе, затова има шефове, които мислят и плануват в случай операциите по определен начин, за да могат да защитят и твоя живот, защото ти си ценен, тъй като си от дълго време, много е вложено в твоето обучение и развитие и така или иначе си професионалист.
Да не говорим, че всеки човешки живот всъщност е ценен. И аз не мисля, че тези тук призиви, които видяхме да не се политизира, всъщност хората, които де-факто политизират целият този проблем, те в същия момент казват, нека да не го политизираме. И за да не се политизира, просто трябва случай да има хора, които ще поемат отговорност. Дали ще е човек или хора, зависи от самата ситуация. Кой какво е разпоредил или съответно не е разпоредил да бъде свършено. Добре, в такъв случай кой поема всъщност, кой разписва една акция да се случи чисто институционално? Главният секретар на МВР? Главният секретар. Той самият си каза и предназначи вечерта е дал оперативка на наставление, план е направил. На другата сутрин пак са им правили план, но никой не е преценил, че в 5 часа и половина, ако отидеш да потропаш все пак на такъв болен човек, аз казвам, не се знае как ще реагира. Да се знае и това нещо. Аз без да съм специалист, знам, че ако нападнеш някакъв човек, който е в нестабилно психично състояние, може да очакваш абсолютно всичко. И аз съм сигурен, че този човек като оздравее, защото той ще оздравее, той е по-добре от нашите полицаи, за съжаление, ще го оправдаят. Ще хване един адвокат от тия мастите големите и ще го оправдаят, тъй като той ще го изкарат ненормален и той се отбранява. За него това е отбрана. Колегата Димитър Петарински каза... Ако им има диагноза, всъщност, ако им бъде поставена, най-вероятно няма да носи наказателна отговорност. Никаква отговорност. Убитие се убит. Да, добре, да. Майката. Каква е ролята на майката в този случай? Тук вече, въпросът е много сложен, тъй като ние нямаме точна информация, поне аз. Така може да има. Днеска се промъкнаха някои истории, че тя е стреляла в един прозорец. Защото той на всеки прозорец е бил сложил пушка. 4 пушки, от която едната е с такава цев по-стабилна, за да може да стреля с 13 нули, а това са патрони за убиване на слонове на хипотами. И на всеки прозорец е сложил по една пушка. По едно време казват хора от там, от махалата, че са чували по 2 изстрела едновременно от различни страни на апартамента, от различни прозорци. Което предполага, че не е стрелял само майка той. Че и майка му е стреляла. Никой не може, това е трудно за доказване. Но ролята на майка му е достатъчна само тая, че го е прикривала и го е задържала. Тя му е пазарувала, тя се е грижила за него и спокойно можела да помогне. Но хората не искат да помагат. Днеска се промъка някъде една история, че той имал някакъв приятел адвокат, който бил много близък с него и той отказал да съдейства. Аз не знам как е в правото, не съм голям специалист, дали такива хора не могат да се подадат отговорност за липса на отговорност за съдействие, но това е просто не може. Но той достатъчно там са убедени в Ляско и твърдо, аз го казвам твърдо и отговорно, че той е ходил по листите, не е стоял само в къщи. Така, господин Тодоров. В тази ситуация, поне към момента, тъй като и аз самия естествено нямам достатъчно така точна информация, не може да се прецени кой какво точно е направил. Реално погледнато, обаче, не е ясно дали патологията в това семейство не е по-назад във времето всъщност. Няма как де-факто да кажем в случая тази майка го е прикривала, просто защото не е ясно какво е нейното състояние, ако трябва да сме честни. Да. Всъщност. Освен това, все пак тя му е майка и е малко трудно да искаме от нея да го, как да се, така да кажем, да го... Да застане срещу рожбата да. Си. Направо не може защото да доста често има такива феномени в такива моменти, че всъщност един родител, за да си признае, че детето му нещо не е наред, означава да си каже на себе си, че не се справя като родител. И това понякога е много така мощен механизъм, за да се правиш, че няма проблем и да го прехвърляш на странични фактори. Така че не мога да я коментирам нея, както и това дали е стрелял, защото ако той е на 60 години, тя трябва да е 80, трябва да е като баба Тонка сега. Малко е странно. Много яка жена. Окей, възможно е. Просто не мога да коментирам. Поне такива са данните от там, нали? Да. Но... Че е много стабилна яка жена. Така или иначе, при вземането на решение за тази акция, това поне, което мен лично ме впечатлява, е, че не е направено нищо тази жена да се осигури нейната безопасност. Тоест, при евентуална престрелка, защото след като пращаш собата там, значи предполагаш, че може би ще има престрелка, евентуално. Имаш човек вътре в къщата, който по никакъв начин нямаш така някаква грижа за него. При тази престрелка той може да пострада. Защо трябва цялата тази този блицкрик, така да го наречем, трябва да се развие в ранни зори, да не е обаза последния района по никакъв друг начин, защото не съм запознат с мястото, но твърде вероятно при една стрелба от прозорците да могат да влезат проектили в съседни къщи или апартаменти.
Усреща е общината, усреща е читалището, наблизко е. Така че при всяко едно положение за, към тези хора, дори живеещите в сградата, това да ги изведеш от едния апартамент и качиш един етаж по-нагоре, не мисля, че е правилната тактика, защото от всичко всъщност, така като сега събирам откъсъчните данни, смятам, че е подходено малко левашки, ако трябва да съм честен към самата ситуация. Вероятно, колегите в момента, които са взимали решенията и са решили да осъществят това на тази атака и тази операция, са сметнали, че всичко ще приключи много бързо и те ще демонстрират много сила и мощ. И вероятно ще покажат, че тук ние вижте ние как справяме с проблемите. Така че ако това е било така водещото и мотивиращото ги да вземат решението, да станат нещата по този начин, в края на краища те трябва да си поемат отговорността за това. Румен Петков каза, че това е парадна акция с дрънкане на оръжие. Така ли го отчитате и вие като парадност? Защо МВР трябва точно сега да прави парадност? Не мога да кажа, че една акция е парадна, която има загинали колеги. Малко... Има ли убити и то колеги? Това е просто... Ако някой е мислил да го направи парадна акция... Да си носи отговорност. Си негова работа. Моралната отговорност, защото той няма да се признае. Такава, след този случай веднага се заговори за законодателни пролуки, за това да бъде намален на срока за притежание на оръжие, за вишен контрол е... върху спазването му. Да, аз съм лъжия. Кажете, обадиха се много беше граждани. Всеки 3 години ходехме по мъките да си изкараме документи, никакъв документи, за да се пререгистрираме на оръжието. От известно време го направиха на 5 години и ни олекна. Не знам как са колегите психолози, но дъжи, бъде на 3 години или на 5 пак да го направят, това е само мъка. Лъжиите са над 140 000 души. Районните управления цяло София са затрупани месеци наред с разни преписки и такива и не могат да се оправят. Така че според мен това е... Едно време имаше и психологични изследвания. Имаше. След които се дава разрешителното за оръжие. Трябва да има един централен регистър, за да знаят, като отворят да кажат Иван Бойджиев, той е ненормален. Не му давате. Заговори сега, се точно за някакъв създаването на такъв регистър. Отивам миналата година, се взема документ на ново. Плащам се там, беше 15 лева, сега стана 25 лева. Нареди ни психолога, доста време го нямаше, 15 души назад, нямаше никой с улицен език, нали? Изглеждахте нормални всички. И на всички не разписа. А пък аз ги знам какви са. И просто... Доста се профанизира съвсем. Всъщност, да. Тази, не е виновен тази... и вашия колега там, който е една симпатична жена беше, но защото тя не може да ги обхване всички тези работи, ако няма информация. Няма един регистр, това да. Е факт. И най-рядко има случаи хора, които дори могат да се водят на отчет, да речем в Раца, да си извадят бележка от Плевен, за това, че не се водят. Доста често психично болни всъщност не се водят на отчет, защото не са диспансеризирани. Тогава няма как ни да се води на отчет, защото той не е лекуван там. Значи, наистина много пролук има в законодателната система. Не, тя е добре направена в законодателната система. Че трябва да си изкараш такава бележка от психот. Преглед. Тук вече се пука черупката, нали, на това. Законът си е добър. Как може да се реши този случай, за да не се отваря вратички за манипулации, за следващи такива? Да притисне копчето компютъра, да му излезе, да напише моето име и да му излезе. Този човек не е уред. Не му давате бележка. Това е единствено решение, защото законът си е добър. Аз смятам, че практиката, която беше едно време, срещу която много хора извикаха тогава, защото всъщност бяха лишени от правото да носят оръжие с психологични изследвания, все пак това беше една допълнителна цедка, на която доста хора, които иначе не би трябвало да разполагат с оръжие, отпадаха на нея. Не знам какво толкова им попречи и в един момент просто решиха да я няма. Тоест имам си така свое мнение, защото доста тогава към ония момент актуални личности, в това число политически елит, не получиха разрешителни за оръжие. И всъщност мисля, че точно заради това отпадна тогава. Аз не мога да спомня какво беше тогава. Абе имаше един голям проблем, че... Нещо по-друго. Друго един... нещо има тук, ми е прави впечатление. На теста, психотеста, който е бил за да стане шофьор, да кандидатства за курса за шофьор, са му отказали да отиде в курса за шофьори. А за оръжието кос му разрешава. И то 4 пушки. Законни. До 12-та година законни. Наскоро премахнаха и тези психотестове за шофьорите, така че... Но тогава са му отказали, когато той е кандидатствал. Да, става въпрос, че... За шофьори му отказали.
назови в това отношение. Нещата стават изключително облегчени, както ми се струва на мен. Не знам кой е виновен и кой не е виновен. Липса на професионализъм, липса на адекватна разстановка на силите от началниците. Както казват полицаите самите, направиха ни началници на два дена служба. В момента проблема по отношение на експертността на ниво ръководство в МВР е сериозен наистина. От тук на сетне се отваря вратата за още редица случаи да не дава Господ точно такива, но след като... Ама Господ вече не е българин. Той беше 94-та година. Надяваме, че няма да има пострадали полицаи, защото много е жалко, когато една държава всъщност... Това е, ако полицията всъщност е кучето, което ти пази двора, реално погледнато означава, че стопанинът не се грижи за пазача си. Добре, да, ти, вие как мислите? Не ли страшно сега след този случай полицаите да се прикриват, нека си да се покриват при по-сложни мероприятия? И да няма кой да ни пази, в такъв смисъл? Контактувам с доста служители на МВР, естествено. И независимо от това на какво ниво в иерархията са или каква работа, защото в МВР има не само полицаи, мога да кажа, че поне в последните 4-15 години не съм виждал по-демотивиран състав като цяло. Абсолютно ви поддържам. Това е, значи, абсолютно ви поддържам. Няма мотивация да се работи. Преголовно пенсиониране. Може ли през една година да го пенсионираш? Той тама не станал човек. Всеки оперативен работник, в зависимост от това на каква позиция, става такъв след 7-та година до 10-та. Некои на 10-та година чак. А той тъмън станал специалист. Господин Тодоров, нещата. Опитни специалисти, бързо пенсиониране. Аз напуснах декември месец 2012 година и то го направих, защото имах друго предизвикателство, имах нужда от промяна сами аз. Но това, което стана миналата година, наистина е умопомрачително, защото от колегите, така, с които всъщност активно сме развивали тази дейност, имам пред криминалната психология, защото в част от нея воденето и на преговори, в момента няма никой не е останал де-факто. От вашите стари колеги? Да. Никой. А пък това, тази тема за криминалната психология, тя не се развива за година и две. Така е. Аз познавам такива като него и Росен също и другите, които съм работил с тях. Даже две години, като бях заместник министър, отговарях и за института по психология. Съвсем друго беше, трябва да ви кажа. Така и на финала на нашия разговор, нека да направим една прогноза. Вашите очаквания, този случай ще бъде заметен под килима или ще има оставки? Сега, сложна е ситуацията. Защо? Защото собата са звено с специален режим. Ако имаше възможност, вероятно, щеше да го отнесе някой на регионално ниво, но те като цяло нямат право да разпореждат да се използва специализирания отряд. Така че в случая ще трябва отговорността да я поема някой по-нагоре. Това, което поне аз лично наблюдавам като опити в последно време, в последните 1-2 дни, е да се прехвърля така вината един вид за този развой, за нещо от преди 2 години, което е смешно и е жалко. Защо е жалко? Защото когато един шеф, независимо дали е министър, дали е главен секретар или въобще ръководител от какъвто и да е калибър, няма доблестта да поеме отговорността за грешките си, тогава след това няма как да очаква от своите подчинени да посрещат всяка на негова заповед или разпореждане и да ги изпълняват по начина, по който той ги е дал и да му имат доверие. Затова тези плахи опити ще се сгромолясат, тъй като са абсолютно неадекватни. Най-малкото, защото 2012-та, пак казвам, този човек не е бил такава заплаха, каквато явно е станал към момента. И тогава ситуацията не е ескалирала по този начин, което означава, че вероятно е направена преценка по отношение на него. Сега каква преценка е направена и по какъв начин е действано, е отговорност единствено и само на тези, които са решили да действат по този начин. Господин Бойджиев. Не виждам полза от оставки. Още повече в България никой до сега не е подавал оставки. Имаме предвид и правителството, и много други неща. Но не виждам и начин с тези хора нещо да се оправи. Така че да умислят тези, които решават бъдещето на България. Аз вече не съм от тях, защото съм пенсионер. Благодаря ви за този разговор. Надявам се поне малко да сме надигнали завесата около случващото се в Лясковец.
Продължаваме да следим какво ще се случи след анализите на ситуацията.